Добър ден, българи! Обичам ви невероятно много и самолети за мене. Намирам се в момента в град Патра, Гърция. Ако някой много добре е запознат с наказателния кодекс на Гърция, нека да ми каже, защото от уличната инициатива Лакая, под ръководството на испанска терористична организация, под ръководство на Гвардия Цивил, главната им полиция, твърдят, че съм руснак. И затова ми създават много проблеми, да не успявам в Русията, да нямам храна, да спа на улицата, да тъгувам. Ако някъде добре запознат, аз ще проверя естествено и искам да бъде прилаган закона и да бъдат арестувани тези престъпни типове и да бъдат вкарани в затвора. Така че очаквам помощта ви. Бог да благослови България и да ми пази. Ако някой българин има в Патра и ако ме види, нека да ми помогне, за да се махна и да се прехвърля в Италия, защото тук има невероятно злобни хора. Има и невероятно добри, но са малко, а и малко пари имат хората. Пускат. Те има по 20 цента. Ти месец представя какво значи 20 цента. И колко може да събереш? Най-много 8-9 евро за дена. Че България, аз ще изкарам поне 40 евро на ден от работа. Това е. Всичко добро. Обичам ви.